السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर का ज़वा че обещания Месия алейхиссалату вассалам един ден с последователите си отиде на разходка. По пътя той говореше за благословието на Аллах. Обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че Бог иска да разпространява истината и за моята система той показва толкова знамения, че не мога да ги броя. Той казва, че един човек написал едно писмо на мен, че написал, че толкова враждебността има срещу вас, но вие имате успех. Те бяха обещанията на Аллах с него. Не само в неговото време, до сега враговете винаги опитват срещу джамата, но успеха има само за джамат Ахмадия и джамат Ахмадия разпространява в света, където враговете на Ахмадия джамат искат да унищожават на джамата. Там Бог в тези страни прави на така, че не само той увеличавал мярка на тези ятви, които бяха по пътя на Аллах, но ние гледахме, че Аллах е отворил тези пътища за успеха на джамат, че ако ние бяхме да опитваме да отворим тези врати за успехи, нямаше да стане така, както Аллах е направил. И както Аллах е обещал, ще има развитие за нашия джамат, иншаллах таала. Сега ще ви разказвам тези случаи, как Аллах е благослови на нашия джамат и как хората получават съобщението на Ахмадият и приемат Ахмадият. от Найджер нашия мисионер пише,
че той отиде за проповед на едно място и той проповядваше на един път. След 3 дни, когато той се връщаше на същия път, там имаше едно село. Тогава хората спираха на него и казаха, че ние чакахме за вас, че вие елате при нашия ходжа. И когато пристигнахме при него, тогава той каза, че ние всичките искаме да влизаме в Ахмадия джамаат. Тогава мисионер каза на тях, че не бързете много, но той отговори, че Аллах е отворил нашите сърца и ние искаме да влизаме в Ахмадия джамаат. Как Аллах е отворил техните сърца? Тогава той каза, че когато вие бяхте тук при нас и един имам от вахабите дойде при нас, той каза, че защо позволихте на кафирите, неверниците да влизат в вашата джамия и защо те проповядваха тук. Тогава ние отговорихме на тях, че това е разлика между Ахмадите и между вас. Докато вие дойдохте тук, вие винаги говорите срещу тях. Но Ахмадите говорят само за Корана, разказват всичките неща от Корана. И ако това е неверността, тогава ние обичаме на тях и тогава ние искаме да влизаме в Ахмадия джамаат. И така те се връщаха обратно, тези вахабите, и там влязоха много хора в Ахмадия джамаат и сега има голям джамаат там. От Кения нашия мисионер пише, че ние направихме един голям джамаат тук, който е 35 км далече от центъра. И Сулейман Джума Сахиб, той отиваше там постоянно за проповед и проповядваше там. И хората влязоха чрез него в джамаат Ахмадия. И след това нашия мисионер отиде там и проповядвал там постоянно с благословите на Аллах. Сега там има увеличава броят на джамаата. Ахмадите са бедни хора, но те имат вяра в техните сърца и силна вяра. И сега те построиха една малка джамия там. Така и в държавата Мали там мисионер пише, че един имам от Танзания група, той прави бейт и влиза в Ахмадия джамаат, че той слушаше от много време, дълго време радиото на джамаат Ахмадия. Там ние имаме един радио там от Ахмадия джамаат и там те проповядват чрез този радио. Той казва, че неговия баща, който почина, той беше един голям имам на групата Танзания. Те направиха, той направи много хора мусулманин. Неговия баща дойде в неговия сън и казва на своя син, че истинския път е пътят на Ахмадия джамаат. И след това той дойде при нашия мисионер.
तबलीग के लिए गांव и отиде с него в едно малко село. और उस गांव के लोग पहले मुशरिक थे. इनके वालिद साहब के И там хората, които бяха, те бяха станаха мусулмани чрез неговия баща. Там ходжа, който беше, той беше стар उनसे मिले तो उन्होंने कहा и той каза на него, че аз слушах проповеда на Ахмадия джамаат чрез радио и мисля, че Ахмадия джамаат е истинския джамаат в света. लाने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश करें. और И тогава този ходжа същите думи каза, които неговия баща каза в неговия сън. इनको कहलवा दिया गया. В същия нощ те проповядваха там и с благословите на Бога 3400 хора влязоха в Ахмадия джамаат. И там те отидоха, след това те отидоха в Сала, един друг район за проповед. И след малко, където те проповядваха, няколко хора излязоха оттам. लेकिन हुआ ये कि कुछ लोग उठ के गए И след това се върнаха обратно и докараха снимката на обещания Масия алейхиссалату вассалам и снимката на петия халиф, моята снимка. उन्हें अंदाजा हो गया था कि वही जमात है И те казаха, че той е същия джамаат, за който нашия един брат разказваше, който почина. गौसो फोफाना साहेब Неговия брат отиде в Гана и там той влиза в Ахмадия джамаат. बुर्किना फासो के शहर बोबो जिलासो में И там той остана. И през 2010 година той се върна в селото си. उनके पास ये तस्वीर और कुतुब थी. И той тук стана болен и почина тук. आज अल्लाह ताला И чрез него ние влязохме в Ахмадия джамаат. И всичките хора, които живеем в това село, ние всичките сме Ахмадия, Ахмади. जमात में शामिल हुए. В Мали регион, в един регион, нашия мисионер пише, एक दिन हमारे रीजन के एक अहमदी че един Ахмади Абдул Салам Сахиб отиде в едно село भी गांव में गए. и хората казаха на него, че от дълго време нямаме дъжд. Ако вие сте истинския джамаат, тогава трябва да се молите да има дъжд. Ако ще дойде дъжд, тогава ние ще мислим, че вие сте от Аллах. И тогава ще мислим, че Аллах е с вас. Тогава Абдул Салам Сахиб, मुकर्रम अब्दुल सलाम साहब той се моли, плачейки пред Аллах, че о моя Бог, аз дойдох тук само да показвам истината на твоя обещание Масия алейхиссалату вассалам. माली के रहने वाले हैं. Той се моли там, उन्होंने दुआ की че покажи един знак за истината на обещание Масия алейхиссалату вассалам. और कहते हैं कि इस दुआ के И след малко дойдоха области и толкова силен дъжд беше, че всичко там стана, много хубаво стана там. И всичките хора от това село дойдоха при него на Абдул Салам и казаха, че сега Аллах е показал, че вашия джамаат е истинския джамаат. И всичките хора влязоха в Ахмади джамаат. Вижте как Аллах Таала показва знак. Това не е задължително, че всякъде ще има такива знаци, но за тях Аллах искаше да им показва този знак и той е показал там този знак. हमारे Нашия един мисионер यूसुफ एडिसी साहब от Гана, Юсуф Сахиб, के मुअल्लिफ थे. той е почина. वो वफात पा Той пише една случка за себе си. के लिखा कि На едно място нашия един мисионер Абдулла Сахиб, से че там бяха които मुकामी लोगों ने местни хора от Ламбуа. जगह है वहाँ के मुकामी लोगों ने हमारे दाई अल्लाह को Те казаха на нашия мисионер да се моли за дъжд. उन्होंने ऐलान किया कि क्योंकि वो इमाम मेहदी के पैगाम को
че ако ти проповядваш за обещания Месия, че тогава Аллах ще приема неговата молитва. И през същата нощ беше много хубава дъжд там. И хората, когато гледаха този знак, те влязоха в Ахмадия джамат. От Айвори Кост нашия амир, главен на Ахмадия джамат, пише, че една жена Фатима Сахба пише, че когато тя влиза в Ахмади джамат, тогава тя има съвършено спокойствие. И всичките слабости изчезнаха от нея, защото учението на Ахмади джамат е истинското учение на исляма. И тези, които слабости има при другите, те нямат при Ахмадия джамат. Това е истинския бед, че истинско трябва да подчиняваме истинското учение на исляма, не само да разказваме тези неща от устните си. Трябва да подчиняваме това учение. Хората, които приемат Ахмадия от сърцата си, и трябва старите Ахмади също да продължават да подчиняват на това учение. Няма да стане така, че новите, които влизат в Ахмадия джамат, те да станат вашите учители. От Айвори Кост един нов Ахмади пише, че след когато той влиза в Ахмадия джамат, че той стана да спазва своите молитви повече и той има една голяма разлика от предишния живот. И така от знанието на Ахмадия джамат, той вижте колко далече те живеят и приемат Ахмадия джамат и колко голяма революция имате в себе си. Как те имат една силна връзка с Бога. И това нещо е, което всеки Ахмади трябва да опитва да има при него. Нашия мисионер каза, че един приятел дойде, че той искаше да построи една джамия в своето село и джамат искаше помощ от джамата. Тогава той каза, че аз му разказах за обещания Месия алейхиссалату вассалам и говорих дълго с него. И най-накрая той беше много радостен и каза, че искам, че вие да дойдете в нашето село, че трябва всичките хора да слушат това съобщение. Тогава нашия мисионер отиде там и не само хората приеха в неговото село, близките 5 села приеха Ахмадия джамат и влязоха в Ахмадия джамат. Той каза, че докато приех обещания Месия алейхиссалату вассалам, от тогава имам една революция, духовна революция при себе си. И с благословите на Аллах той е дал своите 2 деца за Ахмадия джамат и едното дете влиза в Ахмадийския университет, Джаме Ахмадия. Бенин от регион Тинго, един Ахмади пише, преди дълго време, когато те построиха джамия, тогава един християнин мисионер дойде при тях и когато той гледа една хубава джамия там, чуе това пита, че кой построи тази джамия. Един мисионер каза, че това е джамията на Ахмадия джамат. Тогава той каза, че той беше в Свало град. Там той слушал проповед на Ахмадия джамат
те са истинските хора. Те са много скромни, хубави хора. Тогава нашия мисионер каза, че ако Ахмадите са истинските хора в света, тогава защо вие не влизате в Ахмадия джамаат? Той каза, че вие където сте, това е истинската религия. Но аз имам проблеми, заради които аз не мога да влизам в Ахмадия джамаат, но вие сте кисметливи, които сте Ахмади. И хората, които нямат такива проблеми, Аллах отваря техните сърца и те влизат в Ахмадия джамаат. Един Ахмади, който влиза в Ахмадия джамаат, който беше преди мисионер на християните, той каза, че много дълго време работих като отец, но сега, който имам спокойствие, то нямах, никога не получих преди. Един Ахмади от Алджазайр разказва за своето семейство, как неговото семейство влиза в Ахмади джамаат. Неговата майка гледала един сън, че един грамотен човек е дошъл в неговата къща и учи истинското учение на неговите деца. И така има промяна в неговите деца, нейните деца. И един ден неговата майка гледаше телевизия и гледаше различните канали. И там тя гледа снимката на петия халиф, сегашния халиф. И тогава радостно тя каза, че това е същия човек, който гледах в своя сън. И така тя е разбрала, че от този обещания Масия, за когото чака света, той е дошъл. И така тя влиза в Ахмадия джамаат. И след бед тя пише, че тези проблеми, които преди тя имаше, но сега всичките проблеми изчезнаха от нея. И този страх, който има от обществото, сега, когато тя е влязла в Ахмадия джамаат, атмосфера на джамаата дава на нея и нейните деца едно спокойствие, което няма друго място. Ние трябва да помним, че ако нашите деца така ще имат възпитание в средата на джамаат Ахмадия, тогава тяхното възпитание ще стане много хубаво. И защото тя искаше една промяна в себе си и така тя получава тази промяна. Не само за нея, също и за нейните деца. Нашия мисионер от Конго пише, че от един град, един Ахмади Туту Сахиб е гледал сън, където той се моли. Там има той една нова посока за молитвата. И другите хора се молят на другата посока. Той не разбрал какво Аллах иска да показва на неговия сън. След малко той един човек дойде при тях от далечно място, 260 километри далеч. Когато нашия мисионер отиде там и той проповядвал за истински ислям, тогава само този човек е приел Ахмадия джамаат. И на другите той каза, че аз разказах този сън на вас, че сега е Ахмадият дошъл при нас и това е истинското учение на исляма. И там 17 хора влязоха в Ахмадия джамаат и правиха бейт. И след това те проповядваха на другите хора.
един учител на медицина, ученик на медицина, той също влиза в Ахмади джамаат. Сега има развитие в джамаата там, алхамдулилlah. И където той иска, той е гледал в съня си, че има нова посока за молитвата. Това нямаше нова кибла, нова посока. Това и че Аллах му показал на него, че сърцата трябва да се обръщат към новата посока. Затова ние трябва да помним, само да се обръщаме към киблата на посоката на молитва, това не е достатъчно. Докато нашите сърца да се обръщат с нас на същата посока. И така ние ще получаваме истинското знание на нашия единствен Бог. Нашия мисионер от Гини Канакари пише, че от Канакари 200 км далеч има едно голямо село. Когато правихме постоянна връзка с тях, село и около него другите села, много хора влязоха в Ахмадия джамаат. Ние отидохме там. Те чакаха за нас. И беше и имам от главната джамия. Когато разказахме на тях, че сега ще правим системата на джамата, тогава шеф на селото каза, че ние всичко ятуваме по пътя на Аллах. Село е вашето. Той каза, че ние толкова имаме радост от учението на Ахмадия джамаат, че когато разбрахме истината, влязохме в Ахмадия джамаат. И това е най-скъпото нещо за нас. Това учение на Ахмадия джамаат. Амир Сахиб Конго пише, от един далечното място, нашето съобщение пристигна там чрез един брошур, там, който беше нашия местен мисионер. Той остана там за 3 месеца и проповядваше там. Той се срещна с на християните и на мусулманите, на сунните. И сега там има един джамаат. Повече от 60 хора влязоха в Ахмадия джамаат. Те толкова имат развитие в преданността, че те влязоха през юни. Те дойдоха на годишното събрание през юни 2014 година и те пътуваха 600 километри. Сега в нашите държави ние не може да разбираме, че колко е това дълъг път 600 км, където няма пътища, където няма превоз, колко е трудно за тях. Не само това, че в Конго има и такива реки, които много са страшни реки и те пътуваха 300 км в кораба и останалите 300 км те нямаше пари за пътуване. Там те взеха едно колело от един приятел и на колелото те пътуваха 300 км. И толкова е трудно това нещо, че ние не може да представяме, че как те пътуваха. Как те едно много слабо колело имаха и пътуваха. Това беше само благословието на Аллах, който те получаваха от своя Бог.
и те имаха силна вяра, заради тази вяра те пътуваха така. Нашия мисионер от Лунги пише, че в неговия регион те отидоха в едно село и проповядваха там. И там хора искаха да влязат в джамаат. Но един имам ходжа, който дойде от там, от Саудийска Арабия, той говореше против Ахмадия джамаат, че те не влязоха в Ахмадия джамаат хората, но ние ги поканихме на тях в нашето годишно събрание. И този имам също дойде в годишното събрание. Той участва в събранието и гледа програмата и мислеше внимателно. Най-накрая той каза, че кълня се в името на Аллах, че вашия джамаат е истинския джамаат. И аз няма никога ще стана против вашия джамаат. И онези хора, които искат да влизат в вашия джамаат, ще ги казвам, че трябва да влизате в Ахмадия джамаат. Има и такива учени хора, които не само да лошо говорят с хората, но има и такива, които разказват истината на хората. Нашия един Ахмади, нашия програма, който излъчва живо от Кабабир, той пише, че кълня се, че нямам формуляр за Ахмадия джамаат, но толкова радост имам в своето сърце, че Аллах ми е показал истинското лице на Исляма. И така Аллах е дал знак на мен и аз също съм един знак. През 2008 година гледах МТА и там хората говориха за Исляма. Тогава първи път знаех, че обещания Масия е дошъл, имам Махди е дошъл. Харесах тази програма и така продължавах да гледам тази програма. Ал-Хаварул Мубашир. И така Аллах е показал истината на този джамаат. И така продължих да гледам МТА. Тогава през 2013 година той каза, че той гледал една програма, че Исус не е починал на кръста и така той е правил бейт и влиза в Ахмадия джамаат. От Алджазайр Абдул Хаким Сахиб пише, че през 90-те години хората говориха, че срещу Исляма и там бяха терористите. Ние бяхме много далече от Исляма. Се молих, че нека Аллах да ни спаси от това състояние. И мислех, че как един мусулманин убива на другия мусулманин. Мислех, че когато обещания Масия ще дойде, имам Махди ще дойде, дали той ще върши същите дела, както тези терористи правят. Моя един, той разказва, че неговия един стар приятел, той беше Ахмади, той се срещна с мен един ден и така той проповядва на мен. Той така тълкувал на Корана, че преди това не слушах никога. И тогава имах спокойствие в своето сърце. Тогава той каза, че преди един век Аллах е изпратил своя обещания Масия имам Хади. И Аллах му е изпратил с знанието на Корана. И така той е обяснил истинското учение на Исляма и дал изражение на другите религии. И тогава веднага правих бейт
и влязох в това истинското и хубавия джамат. След няколко дни той е гледал в сън, че в един открито място е, където има тъмнина, там има един много хубав човек и там има един кораб. Мислех, че той чака за мен. Ние трима бяхме и с него се качихме в кораба. Тогава мислех, че кои са тези хора. Тогава този човек каза, че аз съм пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и с него беше един човек, за него той каза, той е имам Мехди, че това е неговия кораб, трябва да се качвай с него и така ще имаш спасение. И как думите на обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам се действат на сърцата на хората. Един човек пише, човек каза, че аз имам къща, имам развитие, но бях много лош човек и след това влязох в Ахмадия джамат и почнах да чета книгите на обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам. Той каза, че мислих, че това е лек за моята душа. И така неговите думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам действаха на неговото сърце. От Япония пише един Ахмади, че как хората, когато стават мъченици по пътя на Аллах, и Аллах помага на Ахмадия джамат. Той каза, че когато в проповед разказах за един мъченик на Ахмадия джамат, един човек от Япония, който имаше връзка с Ахмадия джамат от 6 месец, той каза, че искам да стана Ахмади. Така той направи бейт и той каза, че когато слушах как хората стават мъченици по пътя на Аллах, това нещо действа на неговото сърце и така той влиза в Ахмадия джамат. Един мисионер пише, че един от Индия, че един млад човек учеше с нашия един Ахмади. Когато той искаше да пише нещо, той взел тетрадка на един Ахмади. И там, когато е чел, че обича за всички и омраза за никого, тогава, когато той чел тези думи, той каза, че този мото е много хубаво мото. И когато той чел този мото, той каза, че това нещо е действало на моето сърце. И тогава той искаше да чете другата литература. И след това той каза, че когато той чел тази литература, че джамат Ахмади е истинския джамат. И този е джамат, който служи на човечеството в света. През март 2014 година той направи бейт и влиза в Ахмади джамат. Нашите дела трябва да станат такива, че хората, когато гледат, те да имат промяна в себе си. И преди това разказах, че когато хората ще гледат нашите дела, тогава те ще влизат в Ахмадия джамат. Затова това е нашето задължение, че ние да станем такиви. Един Ахмади пише, кълня се в името на Аллах, кълня се в името на Аллах, че вие сте на правия път. Той направи бейт и след това неговия брат и след това неговата майка
и така неговото семейство влиза в Ахмадия джамаат. От Босния нашия мисионер пише, че предишната година, когато рецитирах проповед на Хазур Агдас, от тогава хората идват на сутришната молитва. Понякога онези хора, които не са Ахмади, те идват от 40 км далечно място. Там пътищата са много страшни, но те идват със своите приятели. От Македония един Ахмади пише, вижте как имат хора промяна в себе си, когато влизат в Ахмадия джамаат. Те влязат в Ахмадите джамии, те на Ахмадия джамаат. Сега има един друг пример. Казва, че човек разказва в Македония, че неговата жена не правеше, не вземеше за братка и те дойдоха в годишното събрание в Германия. И там тя гледала на другите жени и тогава тя също почна да вземе за братка и така тя стана истинския Ахмади. И новите жени, които влязат в Ахмадия джамаат, и другите жени, които не знаят истинското учение на исляма, когато те гледат на Ахмадите жени, техния пример гледат, тогава те също подчиняват на истинското учение на исляма. Затова нашите младите жени и момичета трябва да спазват тези неща, защото тези неща действат на сърцата на другите новите хора. Разказах няколко случаи от много, които идват в писмата при мен, как Аллах показва знаменията, как хората влизат в Ахмадия джамаат чрез сънищата, как враждебността на враговете докарват на хората до обещания Масия Мауд алейхи салам, как мисионерите на християните казват, че Ахмадия джамаат е истинския джамаат, как хората увеличават знанието си чрез Ахмадия джамаат, как те имат промяна в делата си чрез Ахмадия джамаат. Затова дали тези неща са само опита на хората? Не е така. Те са, това е помощта на Бога за обещания Масия алейхи салам. Това е един знак, че той е истинския обещания Масия алейхи салам. Той е последния имам. И Аллах е показал неговата истина. И така Аллах е показал, че религията на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е истинската религия. И така той показва истинския път. И така много хора, когато гледат тези неща, те получават това знание, че дали има Бог или не. Истинските хора показват да има Бог. Но със съжаление казвам, че има и такива хора, които гледат тези неща и слушат предсказанията на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и не приемат джамата. И когато слушат на такива учени, които са против Ахмадия джамаат, те не приемат Ахмадия джамаат. Но един християнин, един хинду и един неверник, те могат да гледат, че как
Allah е изпратил своя обещания Масия Мауд алейхи вассалам, но тези мусулмани не искат този път от Allah. Те питат тези неща на такива улема, учени хора в исляма, които не приемат на думите на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. За това, когато слушаме тези случки на новите Ахмади, ние трябва да се молим за тях, че Allah да увеличава тяхната вяра, и така трябва да се молим на мусулманите. Нека Allah да отваря пътища и сърцата на хората, те да влизат да приемат истинския джамаат. Сега много лидерите са жестоки с своите хора и хората са нямат кой да им показва правия път. И всеки има своя група. За различните групи убиват един на друг. Ако преди беше шия и сунни, такъв развод, но сега държавите те се влязоха в тази война. Ирак, Сирия и Либия. Но сега Саудитска Арабия и Йемен, там има много лошо. Саудитска Арабия сега почна война с Йемен. Не знам къде ще спират те. Има това може би да очакваме, че тази война ще разшири. И онези хора, онези сили, които искат мусулмани да станат такиви, те имат успех. И те сега не воюват с мусулманите, те правят така, че мусулмани да воюват с един на друг. И мусулманите не мислят, че какво те правят. Не мислят, че какъв ще стане резултат от тези неща. И те, вижте колко има раздор в хората, на които приеха на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ако те искат да бъдат спасени, само едно нещо има за това спасение, и това е този път, който Allah е показал. Ако те ще вярват в този човек, който е дошъл от Allah, тогава те ще имат мир. Те трябва да станат един и трябва да влизат в Ахмадия джамаат. Нека Allah да им покаже правия път. Нека да се молим, че Allah да даде на нас възможността, че ние да се молим и да приема нашите молитви. Сега ще правя едно джаназе, който е от Интисар Ахмед Сахиб, който почина 28 март, Бостън, Америка. Той почина там. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Доктор Ифтихар Яз Сахиб пише, Интисар се ражда в Танзания, се роди в Танзания, и той е внук на Ифтихар Ахмед Яз Сахиб. Много хубаво момче, рецитираше постоянно Корана. Той е завършил бакалавър с много хубава оценка. Винаги подчиняваше системата на джамата. Той беше първия президент на подорганизация на Джамат-и Ахмадия, Худам Ахмадия в Твалу. И така и той беше каид. Дълго време той служи като секретар на финансите
И така чрез него много хора влязоха в Ахмадия джамаат. От 3 години той беше в Америка. Там той стана болен. На черния дроб имаше проблем. Много един беше пример като брат, като съпруг, като баща. Неговите момчета, нека Аллах да увеличава неговото място в рая и да даде спокойствието на неговите роднини. Един друго джаназе, Азизъм Васим Ахмад от Кадиян. Той се удави в една река Бяс. С много труд за 4 дни неговото тяло откриха от 2 километри далечно място. Неговото тяло беше, нямаше никаква миризма. Докаруха него в Кадиян. И преди 2 дни направиха неговия джаназе, намазе, молитвата джаназе и погребиха на него в Бахишти Макбара, Кадиян. Той беше от регион Таранкана. От детството си беше Ахмадия. Неговото дядо влиза в Ахмадия джамаат чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така той е дал своя живот на Ахмадия джамаат и дойде в Кадиян и влиза в Ахмадийското университет Джамия Ахмадия Кадиян. Беше много добър учен. Когато той се върна през вакансията и неговия баща беше починал, но тогава, когато той знаел, че неговия баща почина, тогава той каза, че аз дойдох от Кадиян. Аз проповядвам на моите приятели за джамаат Ахмадия и хората слушат на мен. Нека хората да приемат чрез мен Ахмадия джамаат. Другите ученици пишат, че винаги той се събуждаше рано и правеше молитва тахаджуд. И неговата майка Амтурахим Сайба, която е болна, и 2 братия и една сестра е оставил. Един брат е също е мисионер и работи. Има 2 сестри. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и да даде спокойствие на неговата майка и другите роднини. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.